Поначалото ми бяха някъде. Да, ето, книгата е издадена с подкрепата на Антон Николов, Петко Василев, Кръсто Павлов, Георги Беликапов, Георги Качев, Александър Ванчев, Александър Наков. Съм дал 300 лева. И Петко Кърпаров. Това е един друг въпрос, сега малко ще се върнем по-назад. Защо? Значи, аз като четах твоите спомени и там вътре, нали, има от досиетата от, на Държавна сигурност, да, факсимилето. И в тях те те характеризират като много съвестен работник, упорит, трудолюбив, кадърен и т.н. Това исках да те питам, мислил ли си за някакъв саботаж, нали? Ти явно не си ги саботирал, те не четяха да, колкото и да се усетят. Сега. Кво ти е отношението към това въпрос с саботаж? Като отидеш някъде да работиш, не можеш така просто да се водиш, че работиш. Работих си свестно, като съм работил, съм работил, както казват, съвестно съм си вършил работата, но... Не, аз просто питам дали ти е хрумвало така да отидеш да направиш нещо, някой злом да им направиш. Не се правиш това. Изобщо на ум ти е идвало. Това е дребна работа. Това всеки може да направи какъв един малък злом. И те хванат и не става става въпрос. Да можеш да лавираш така, както вика, малко понякога да ги инкяриш. Ако може да спочинеш поне, да не да им работиш за лото. А после, след 10 ноември, имаш ли млади хора? Ох, и сега имам млади хора, ма работят под прикритие. Под прикритие. Не, аз сегашните ги познавам, обаче тогавашните, които са били, не ги познавам. Веднага след 10-ти, нали, имало някаква федерация на анархистката младеж ли, как е било, аз нито един не познавам от тях. ФАМ, федерация на анархистка младеж, тие сега нашите просто се крият от името да не се чуя, да не са анархисти, а какво беше там? Анархосиндикат? Не. Фарс, как беше там? Арс. Арс ли беше нещо? Имаше нещо такова. Прикрива се като... Само да не се смета като анархистичен. Аз сметам, че са страхливи, за да не кажа това. Че се прикриват... Имах се федерация на анархистите в младеж да си я поддържат и толкова. А те сега арс, не знам какво си там, някаква съпротива, разбираш ли? Просто не им прилича на анархисти, както казват. А ти какво правиха? Аз съм чувал, че приемно познавам хора, които са ги виждали да хвърлят бомбички, да помагат някаква стачка на шофьорите, градския транспорт. Нали това става дума преди 20 години работа. По времето на Янчулев май е било. Тия младежи от ФАМ, нали, каква дейност развиваха? Развиваха ли някаква дейност? Тя дейността си беше пропаганда на анархизм, организация така, но... После постепенно тия младите поискривиха нещата и сега трудно можеш да намериш човек, който да е някакси добър последовател. Аз, например, на кой беше, задавам въпроса, викам, що не се абонира за вестник? Ами кажеш, да трябва да дам 6 лева. Аз за 6 лева ще си купим една кутия цигари, казвам. Айде, към.
анархист. Така че не знам. Това искам да питам за въздържанието. Ти казваш, че на времето сте се прикривали и сте пропагандирали анархизъм пред въздържателното движение. Слушай сега. Младеж и въздържател на съюз се създаде 25-та година. И там са предимно анархисти младежи, които участват в това движение. И когато правят конгреси тия въздържатели, то цяла България да се съберат. Просто анархистите по друг начин не може да се види като анархист. А тогава излизаха 5-6 възрастни вестники излизаха. Въобще... Но вие не правихте анархистка пропаганда във въздържателните вестници? Открито? Не, открито не, обаче прикрито си я правихме. При едно въздържанието по време на войната срещу Франко. Аз също искам да те питам самото въздържание, понеже в наши дни, сега както е, някакси всички знаят, че да пушиш и да пиеш е вредно и лошо, даже го пише на цигарите, не знам дали се разбрал. Обаче хората продължават да си пушат и да си пият и като че не виждат нужда да спрат. Да, сега. И не знам това, което тогава сте им го говорили, дали няма да е още актуално. Тогава... Как да кажа? Тия въздържателни вестници, които дойдах, смисъл като стана да фриш сигарата, трябва по убеждение. Там се даваха разни лекари, даваха статки, смисли. Ами, просто водеш се една пропаганда против тютюнопушене, против алкохола, против разни дроги, което беше хубаво сега. А защо болшевиките го унищожиха после? Ще са пияници всичките. А те ви кажа, освен другото и пиянци. Аз си мисля, защото това е много... Защо са го унищожили? Пияници бега. Примерно с тютюна, пък с алкохол сигурно е така. Да го произведеш ефтино, плащат им там на турците по Дилиормана жълти сутинки, а после ги продават много скъпо. И той си е начин да скубиш народа. И това исках да те питам, вие използвахте ли го този аргумент тогава, да им обяснявате на хората, че буквално им убират парите с това? То буквално с наркотици, те са си наркотици. Не знам, обаче имаше много голяма полза от тия вестници, затова що вземаха участие разни лекари, разни специалисти, които доказваха вредата от тютюнопушенето, вредата от алкохола и т.н. Става въпрос, тия вестници играеха своите роли, разбираш ли? Но това беха 6-7 на брой вестника. Те кога ви затвориха? Кое? Кога спряха вестниците? Още първите години, сигурно. От кога ги спряха? Те постепенно. Постепенно затвориха и вестници, и всичко, както виждаш, през повшичко време вече тия вестници, които излизаха на тази тема, един по един спреха да съществуват. И хората не се вече занимаваха с трезвеност. Си гоняха ремсови работи, каквото. Просто болшевиките не одобряваха въздържателното движение. Ами както виждаш, през това време се създадоха 86 концлагери, разбираш, и затвори, където там беха набутани и въздържатели, и всекакви противници, разбираш, на това. Да. Анархистите там
никой не ти дава присъда, разбираш ли, а просто бутата вътре само за това, че си анархист. Защото ни кипиш. Докато преди 9 септември в затвора ще те вкарат, когато докажат, че ти си вършил някаква работа. Писал си лозунги по стените и са те хванали и ти дават някаква присъда. Но става въпрос, че те съдеха за нещо, че си свършил някаква работа, да виж нещо. А при большевиките няма, само той анархист казва за убеждението.